Здравейте, приятели! Аз съм TheUnknownGuy.bg и днес ще ви обясня всичко за Hello World програмата. Както обещах последния път. Да започваме. Така, на първия ред виждаме Include IOStream. Какво прави това? Всъщност IOStream е библиотеката, която аз искам да използвам, за да тръгне програмата ми. Това е основна библиотека, която винаги трябва да я включите в програмата. Винаги трябва да кажете, че ще я използвате. Ето, както аз съм казал, че ще използвам още на първия ред. Винаги, във всяка програма, на първия ред го пишете. Include IOStream. Точно по начин, по който аз съм показал, защото ако, примерно, махнете тази стрелка, програмата няма да тръгне. Ако, примерно, махнете този знак тук, програмата пак няма да тръгне. Затова винаги гледайте да сте го написали по този начин. Иначе, ако това нещо го няма, програмата просто няма да тръгне. Така, на втория ред виждаме Using Namespace STD. Добре, какво прави това? Ако в момента е така програмата ми, я компилирам и пусна, тя ще тръгне и ще изпише Hello World. Обаче, ако това нещо го махна, да го копирам да го махна, няма да тръгне. И за да тръгне аз трябва да пиша std, 2 точки. И тук отново std, 2 точки. И почти пред всичко трябва да го пише това. И в момента ще тръгне, но за да не го пишеме, може тук да напишеме using namespace std, точка и запетайка в края, да не ги забравяйте, важни са. И махаме това, ето. std, 2 точки, мразя ви, изчезвайте. И така е много по-лесно. Ето. Не забравяйте да я поставите, защото ако няма да тръгне това. Точки и запетайка. Така, на третия ред виждаме празно място. Какво прави празното място? Всъщност нищо. Дори е така да го поставим и после така, то пак ще тръгне по същия начин, по който преди е вървял. Hello World. Празното пространство в C++ няма никакво значение. Аз просто обичам нещата да ми стоят по-подредено, затова така си го поставям. И вие можете, как намерите за удобно. Тук виждаме int, main и две скоби, в които няма нищо. Добре, това е основната функция. Всяка програма C++ трябва да има основна функция, иначе няма как да тръгне самата програма. Основната функция, това е, как може да напишете това е int main, после скобите и после слагаме квадратни скоби. Не такива квадратни скоби, такива. Има значение. При такива квадратни скоби програмата просто няма да тръгне. Ето виждате квадратните скоби и в тях слагаме самия код. А кода е, ето тук виждате cout, cout, hello world, endline. Добре, сега ще обясня и това. cout, това е синтаксиса за да изпишеш нещо на екрана. За да изпишеш нещо пишете cout, после интервал, две стрелки, които сочат към cout-а или наляво, както го запомняте по-лесно. После интервал, всъщност това не е задължително и така ще тръгне. Аз съм свикнал така обаче. И слагате кавички. В кавичките пишете какво искате да се изпише на екрана. Може вместо Hello World да напиша Здравей YouTube. Примерно. И това ще излезе в момента. Здравей YouTube. Ето. Здравей YouTube. Добре. Тук пак слагаме две стрелки, които сочат наляво, в смисъл към cout-а. И после пишеме end, после end-l, в смисъл като endline, обаче вместо да пишете цялото endline, просто end-l. И точки и запетайка в края на това. Важни са. Не ги изпускайте. Така. И в момента, ето виждаме, изписва се. Сега ще ме питате за какво е това endline и това. Сега ще ви обясня след малко. Така, ако напишеме, примерно искаме още един текст, обаче да е под този текст на долния ред. Cout, така, примерно, здравей отново.
endline. Ще излезнат едно под друго. Здравей YouTube, здравей отново. Обаче ако това нещо го махнем и го сложим и така, ще излезнат съединено. Нали, и вече ако искаме да са едно от друго, може да направим тъй, за да излезнат едно от друго. Но това endline казва на програмата, че след като изпише текста ти, искаш да преключиш с този ред. И следващото да е на нов ред. Нещо, което се изпише. Затова. Програмата го чете така. Да изпише здравей YouTube и на нов ред, вече на нов ред, да изпише здравей отново. Ето. Така. Има и алтернативен метод. Как да го изпишете това, вместо да пишете това endline. И тези стрелки може да го махнете. И да ме пишете тук наклонена черта наляво, наклонена наляво. И така. И ще си спиш пак едно под друго. Примерно ако сложите 1, 2, 3, 4, 5, ето и те са 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ще са 4 реда. 1, 2, 3, 4. И като ги махнем останат 2. Един ред ще има разстояние. Само едно. Ще бъдат едно под друго. Това е другия начин. По-бързия по-скоро. После ще ви обясня защо този се използва. Това ще го обясня вече в следващия ми урок. Но за момента да знаете, че има два начина. Това е един, а това е другия. Добре. Точка и запетайка слагате тук. В смисъл, в тази ситуация винаги трябва да сложите. Сега виждате как примерно пред int main не съм сложил. Ей, тук не съм сложил. Тук също не съм сложил. Защото тук не трябва, ако тук сложа, примерно програмата няма да тръгне. Тук пак празно място, което няма значение. И тук, return 0. Това return 0, честно казано, и да го няма, програмата пак ще тръгне, ето. Пак си върви. И да го сложа, тя пак ще тръгне, както се очаква да тръгне. За това. Програмата ще тръгне и с това, и без това. Значи да припомним. Include IOStream using namespace std. Интервал няма значение. Основна функция, скоби и самия код. Ето, ви обясних ви синтаксиса, за да го запомните, може да видите няколко пъти видеото. Cout и всъщност или по този начин го пишете, или по този, както ви е по-удобно. Като цяло това е. Очаквайте още уроци от мене. В следващия урок ще обясня неща за интеджери и други неща. Но това е от мен. Довиждане.